Здравейте, приятели! Ето, че дойде време през 2020 година отново да пътуваме към язовир Ивайловград. Едно от нашите любими места. Ще ходим на един дълъг уикенд, петък неделя, на бивак, отново с целия багаж. Отзаре колата е фул, с палатки, с всичко, цялото бойно снаряжение. Ще бъдем сигурно 3-4 лодки. Въобще голям бивак, голямо шоу. Ще се забавляваме и ще се надяваме някой друга риба, естествено, да хванем. Вече няма... Вече няма никакви забрани. Всичко е разрешено. Ще си търсим улова на сом с воблери, кролинг и клён. Да, взели сме си 17 дози черав, като се надяваме, че да има риба, за да не ни стигнат, както се казва. Така че отиваме в момента към язовира, правим пускането на лодките и газ към бивака и чак след обяда ще почнем да рибуваме. Ето и другата кола отзади. Естествено, другите колеги ще дойдат утре и така, малко по малко към действие. Чао за сега! Ето, че вече сме на язовира и първата гледка, която ни шокира при нашето пристигане, беше как целият язовир е осеян с колесари, лодки, биваци. Просто беше страхотно населен в този момент. Това все пак беше 5 юни и се оказа, че истинското откриване на риболова се състои точно в този. Всички знаете какво става, когато, например, има 500 пуснати воблера едновременно, когато лодки фърчат с висока скорост в язовира, напред, назад, едно ходене, едно обикаляне. Въобще се предпоставки за лоша слуха, както и се оказа за всички в този уикенд. Такова екстремно пускане на лодка. Двигателят се задави. Вятъра е много силен. Завлечена в брега. Вълни, двигатели и гребла. Колегата е целия мокър. Супа е мокро. Общо взето това е най-гадното пускане на лодка, което поне аз съм бил. Той не го знам. Дали е имал по-гадно пускане. Така! И отиваме към бивака в момента. Еги колегите е там с другата лодка. Ужас, ужас! Дано поне се е заслужавал. Това се е мега изнервен. И мега мокър. Не, всички си мокри. Аз, телефона, всичко е мокро. Айде! Пристигнахме, вече сме опънали палатката, разпънали сме я, бивака почва да се оформя, ето го, много прилично, третата палатка само липсва, но те ще дойдат утре хората, ето тук ще направим едни масички, вечерта ще запалим един огън и ето каква красота е, страхотно е. Винаги, когато дойда на това място, нямам просто какво да кажа, освен, че е красиво. Има вятър, доста силен вятър има. Така че ще опитаме някакъв тролинг. След това ще опитаме директно кльонг в едни закътани заливчета. Така наречените имаме си места. Така че... Стига пуши, бе! Взех вода! Така, еви, готови сме. Качваме се и почваме риболова. Няма. Прибираме се към бивака.
поролихме, поклюнкахме. Имахме един удар на клюнк, обаче скъса куката. И не можахме да го видим колко е голямо, малко ли е, средно ли е, голямо ли е. Не можахме да видим, скъса куката просто. След това скъсахме един тисър. Въобще, както си му е реда, идваме си и деня е супер гаден. Нали? Супер палъв, супер гаден ден. Нали? Още с влизането. Вятъра не е оттихнал. Сложили сме сега тук едни нови воблери да ги пробваме. И така, отиваме към бивака. Да видим, ще правим ли ядене, бе? Паржоли. Барбекю. Ще направим едно барбекю, докато още светличко, после ще влеем за един нощен клюнк. Да видим, ще имаме ли късмет на свечеряване. И така. Общо взето, капо. Капитулирахме. Не е лесна, не е лесна. Имаше някои други колеги, които бяха извадили по едно сомче. Съответно и ние щяхме да имаме, ако не беше изял куката. Да, сутринта явно са ги извадили. Вдигат са рибите на сонар, има някаква активност. Обаче не са стръвни. Не налитат стръвно. Ей така, продължаваме. Вече сме в бивака и скубим трева. Правим си в момента мястото. Тук това са дървени въглища. Риба не сме фанали още. Няма значение, ние си носим. Свинска риба. Свинска риба. Ето го бивака. И в момента си скубим тревичка. Като тарикати. Да ядем, защото глада е по-голям от тока. Тъй. Сега масичката. Другата лодка още ловят риба, се опитват дне. Едно сомче били хванали, обаче и те го изтървали. Общо взето. Така. Айде сега, ето масата, премества се. Олю. Наденице. Айде. Вятъра оттихна. Спокойно е. След малко ще влезем ли да пробваме за нощен клюнк? Трябва да изпечем много. Не спи добри аварията да влезем. Защото той сега ще яде по принцип. А тук отпред да влезем. Ето, първа риба. И бебенце. Ще живее. На двете куки много хубаво е. Покажи го хубаво. Чакай. Готово. Айде пускай. На привечер има риби. Малка, ама първа риба все пак извадена. Браво, браво колега. Здравейте, приятели, ето че идва и втори ден. Втори ден, нов късмет. Часа е някъде около 6. Е така изглежда язовира в 6 часа. С абсолютно спокойствие, освен Теодоси, който влезе да клюнка и насъбуди всичките. Съответно. Е там Жорко пикае. Е тук кафето. И така, пие едно кафе
правя си един сутрешен туалет и ще влизаме отново. Да пробваме днеска, ще има някаква по-добра слука. Вчера само два удара. Едно извадено бебе, него го пуснахме. И един, който скъса куката. Колегите също един удар са имали, един изваден. Така че днеска почваме от рано. И се надявам да хванем нещо повече. Изядем черви. 4 или 5 пъти мога да се. Ма така туп. Ду. Идва ли пак? Не, сега съм. Сега пак. От хитрите ми. Сега ми изяри червите, сигурно се за твоята гинде. И се махна. Или е при теб. Пак и това. Айде, топа, чулапа. Скипах. Дойде. Айде, чулапа. Чулапа. Зависна. Ето го, ето го. Аре, бе, аре, дойде лапа. Идва при мен, не, при мен. Що, на мен ми сяди червите? Ах, изви, майк. Не се, изяди на червите. Да. Приятели, ревула продължава завалена, обаче ние носим палатка и и навиваме в момента да отворим прозореца с две ръце. С две ръце трябва да, да. Чакай се, ще тук ми се карат. Риба е, риба е. И хубава риба. На голямо скамо. Няма да е. Ако искаш, намали малко. Не, не, не мога. Няма да намалям, защото... И хванаха са. А, не. Чакай, чакай. Една секунда. Навивам. Ето го удара от 3 дена, който чакаме. Удар от 3 дена чакаме. Аз ти как ще удари на този гел? Ей! Много ги усещам. Дай, дай. Само за тебе малко дръжка. Да. Мога вече да го спра. Айде спирай го.
Удара от 3 дена. Няма пипане 3 дена. Можеш ли гриперчето да ни изкара? Къде е то? В синята голямата хърва. Къде? Я махни тая там. Махни тая на тентата. Махни там да събира тентата. Над 5. А, за гръбчето е. Не е петичка. Няма, малко сумче, ама. Е, в казаната е. Е, ще чути на перката чути. За кифирицата е. Дай пръчката. Малко е да. Ма, долу водата изглеждаше като птичка направо. Да. И така, приятели, с този улов на това сомче, което отново удари точно пред бивака, както първата риба, приключи нашия уикенд на язовир Ивайловград. Един изключително труден уикенд. Рибата може би беше наплашена. Нямам друго обяснение. Имаше на сонар риби, виждаха се, реагираха на кльонг, но се държаха плахо с приманки. Тролинга въобще не искам да го споменавам, защото за 3 дена влачени, един удар и една рибка, това беше за 3 дена влачени на сигурно 30-40 вида различни воблера. Иначе отново емоцията на язовир Ивайловград беше много висока и ще се върнем там отново. Ако клипа ви е харесал и искате да продължите да следите нашите риболовни приключения, моля, абонирайте се за канала.